Юлия Радионов с борба. Нови 24 секунди в атака. А! Йонов. Изчаква се отборниците му да се подредят. Много добре подбил. Пробил Юли! И зна... Немана Милошевич в подкошието. Юли Радионов. Видяхте как се спря. Уил Уокър отново го върза Юли Радионов и продължава да му изгледа палци само. Дано шанса да бъде на... Браво, Юлиан! Трябва да бъде зачетен този кош! Лек